Значи, при сегашния преход ще има следните неща. Едните преминават оттатък през златната решетка и колкото се може повече. Едните, които си остават на същото ниво, т.е. искат да живеят в третото измерение, искат да се кара със съседа си, търси кусури, негативен е, песимист е и така нататък, заминава на друга планета при същите условия да си живее в третото измерение. И онези, които са имали най-големите, така да се каже, грехове и неправди към човечеството, към света и към духа, ще бъдат заведени до старта. Много добре го пише в Евангелието, това се казва на космически език претопяване. Свети в Откровение Йоан се казва в огнената гиена. Ние чухме една дума. Ще бъдат заведени... Ще бъдат заведени до старта. От метамолекул. Да. Ще го кажа по-ясно. От метамолекул и метатом... Ние чухме думата. 15 милиарда години. Това искаме да им спестим. Това искаме да спестим и затова ние сме се събрали тук духовните хора. На всички близки, познати, приятели, роднини, той е непознати, на който му светят очите, като го погледнеш, значи той човек обича. Той ти е брат, той ти е приятел. По очите ще се познаете. И тогава това отношение, сърце с сърце, значи как се свързва се, ум се свързва с ум, с една диамантена нишка. Сърцето с сърцето се свързва с една златна нишка и тяло с тяло се свързва с сребърна нишка. Когато видиш ти човек, който трепти на твоята вълна, веднага започва да се активира, да трептят. По това се познаваме, че сме членове на семейството на Светоянта. По нищо. По приятелското, братското отношение на обич, на доверие, един към друг и на благодарност заради това, че сме срещани. Само защото сме се срещани, аз благодаря на вас и на всеки един, с когото ме среща живота. А това е Висшата Божествена промисъл. Аз имам един въпрос. Да. Отдеве казахте, преди малко, как мога да се изразя, че има вселенски закони и има неща, които не са за нашите уши. Да. Ми кажете нещо, може да... Мога да го кажа, защото веднъж когато го казах, ето ще кажа, защото все пак има неща наистина. Моят етичен кодекс на Вселената, сега съм написал третата ми беседа в новата книга, се казва 108-те златни стъпала към Бога. 108, вие знаете, че е окултно, сакрално, езотерично и еквилибристично число на изход. Ламата трябва да обиколи 108 пъти храма, преди да влезе, за да му се изчистят греховете. И то пълзешком, и на колене, и така нататък. Става деветка. Да, всичко това е 108. 8 и 1 е 9. Деветката дава завършеност. Така, 108 наистина са правилата, не искам да ги нарека закони, на морално-етичния кодекс на Вселената, познат под името Космическа Вселенска Конституция или още се нарича обмен на добродетелите. Там не се говори за негативни неща, говори се само за добродетел. Аз давам надежда, вяра и любов на някого, той ми отвръща също с вяра, надежда и любов. Това е обмен на добродетелите. Това е закон на Вселената. Следователно, когато казвам, първият член, не обсебвай свободата на никого, нито физическата, нито духовната, това е номер едно. И самият Бог, самият висш разум, космически, не обсебва свободата на никого, а затова трябва да се обърнеш към Него. Иначе казваш, защо Господ не ми помага? Ти помага, защото ти не си му дал разрешението да влезе, да мине, да работи с теб. Ти трябва да дадеш. Само да се подсети, само да си помисли за Него. Защото той знае от какво се нуждаеш, още преди си помислиш. Но все пак трябва да си насочиш вниманието на това. За една минута на ден. Не трябва дълги молитви, дълги работи. Аз ви казвам, че една песен заменя 100 мантри и 100 молитви. Точно една песен за една-две минути. И тогава се усеща как слиза духа. Значи ще кажа нещо, което човек трудно го възприема, но то е от морално-етичния кодекс на Вселената. И винаги го дам за теб. Да обичаш убиеца и жертвата еднаква. Кой може? Трудничко е. За това става въпрос. А има много работи, за които човешките уши наистина не са дорасли. И понеже се струва това, което се върши от духа отгоре, се струва жестоко. Безчовечно мога да кажа. Нелогично.
Дори по някой път за най-елементарни глупови действия. Не. В основата си то е вярното. И заради това пак казвам, божественият порядък и съвършен, божественият хаос също. И го казвам напълно отговорно, защото съм се убедил, с отмирението е да те заведат примера. Малко на сила, чрез страданието. А да се смириш, отиваш заедно с мира. Значи по-добре съзнателно да го направиш нещо и доброволно. Много е по-добре и е по-хубаво. Да. Защо при бялата раса 10-12 минути до 15 са необходими и достатъчни чрез слънчево хранене и би ли могло това слънчево хранене да допринесе за преминаването след прехода? Човек трябва да опита. Започна наистина, защото чипа, който е вложен в главата на белия човек, е малко по-съвършен. Освен това, органите на белия човек, той има една предкаменност на стомаха, която е, може да се каже, че е допълнителна, но лекарите ни обръщат внимание. Просто ни обръщат внимание на това и казват, а този човек, той стомаха му е такъв. Защото всеки е уникум, всеки е индивидуалност. Това е. Ще помогне. Да. И заради това на него не му е необходимо толкова дълго. Значи може по същата схема да върви и да започне да се храни много по-лесно със светлина. И наистина познавам хора, които вече се хранят с месеци, само пият вода. Това е един обикновен човек, който не е знал, че има такава способност, но е опитал един таксиметров шофьор от София, който ми каза, 7-8 месеца, откак чух. Значи Хираратан Манек, когато идва тука, и вика, като го чух за какво става въпрос, и започнах постепенно да гледам, че апетита ми намаля, обаче силата ми остава. Карам си таксито, ходя на работа, продължавам и вика, най-сетне намалях, докато останах, вика, на вода. Но има, които и вода не употребяват половината, защото това вече, влезнете и почетете специално източната окултна практика, чигун. Там е описано доста точно, за да не казвам, че вътрешно органичната течност у човека започва да се върти, като на едно фонтанче, нали, се върти и се прекарва. И той получава само енергия от светлината, където се зарежда. Това е. Значи, понеже най-много през очите се зарежда човека, тъй като човека чисто и просто е един биофотон. Тоест, биофотон, който вътре има квантово поле. Е, това е цялата философия. И заради това не му е необходимо чак толкова много. А и храна не е необходима за белия човек. Тъй като наистина пък белия човек пак ще му обвинят расизъм, но казвам, че е Мерцедес. В крайна сметка. Другите раси си имат техни ръководители. Те имат друга психика, друга народопсихология. Значи те трябва да се водят по друг начин. Имат си учители, адепти, духовни наставници, всичко за което е необходимо. Но бялата раса, тъй като на нея се разчита да премине най-вече прехода, тъй като на нея са и дадени малко по-други работи, включително и това, което казвам, леко и бързо да премине. Защото Индия е огромна, обаче истинските йоги, които са съвършени, са по-малко тълъщи. А тези 15 минути биха ли могли да активират трето око? Да, ще го активират, но трябва изключително постоянство. Плюс това, че всички болести се изпаряват и намалява и гладът от човек. Но може би първоначално наистина, както казва Хираратан Манек, да се по-дълго време, 20, 30, 40 минути. Той казва до 45 минути, след това се връща човек на 15 минути. Но той, макар че се е родил там, той има белезите на бял човек. Вътрешно, за което никой нищо не спомена, нито пък той каза. Освен това, трябва да се подходи внимателно и постепенно, защото природата не иска катаклизъм. Тя не иска, значи, нагоре-надолу големи падове и големи върхове. Тя иска плавност. И заради това, преди един човек дори да стане вегетарианец, трябва да започне най-напред да прави постите.